Търговските марки имат стратегическа роля за устойчивото развитие на бизнеса. За успешното им интегриране в бизнес стратегията и оттам в търговската дейност е необходимо изясняване на тяхната същност като обект на индустриална собственост и възможностите, които законодателят ни предоставя за тяхната правна и икономическа реализация. Основната функция на търговските марки е да отличават стоките и услугите на едно лице от тези на други лица, предизвиквайки асоциативност и създавайки лоялност от гледна точка на потребителите, което ги превръща в изключително важен и търсен обект на индустриална собственост от бизнеса с първостепенно значение за постигане на заложените бизнес цели. Икономическата ценност на една търговска марка се определя като съвкупност от стойността и качествата, които тя добавя към стоката и/или услугата, част от продуктовото портфолио, което всеки бизнес притежател иска да реализира на съответния пазар. Измененията в Закона за марките и географските означения са насочени към подобряване на нормативната уредба в България в съответствие с правото на Европейския съюз в областта на индустриалната собственост. С тях се дава по-широка закрила на правата на маркопритежателите и повече сигурност за бизнеса чрез различните механизми, които предлага закона при евентуални нарушения или спорове. Пазарът става все по-високо конкурентен и разрастващ се с оглед на дигитализацията, достъпа до стоки и услуги и комуникацията между търговците и потребителите, с оглед на което заявителите прибягват до разширяването на търсената закрила на продуктовото си портфолио, затова заявяват все по-различен по вид марки и прибавят нови стоки и услуги от международната класификация на стоките и услугите. Разглеждайки, например, заявките за регистрация на марки в България през последната година, ще забележим, че се подават все повече заявки, чието творческо решение по своята същина представлява слоган, дизайн решение за рекламен билборд, домейни и дори етикети, като принципно допреди няколко години последните бяха обект на закрила по реда на Закона за промишления дизайн. Какви са главните промени при регистрацията на търговските марки? На първо място отпадна изискването за графично оформление, което дава на заявителите на марки свободата да представят марката си по всеки един начин, по който точно и ясно може да се определи предмета на закрилата, предоставена с регистрацията й. Това означава, че марки, които не са отговаряли на условието да могат да бъдат представени графично, като например звукови марки, вкусови марки, марки съдържащи движение, мултимедийни марки, холограмни марки, вече могат да бъдат регистрирани. Стига само марката да може да бъде представена чрез съвременните общодостъпни технологии. С това се разширява и обхвата на закрилата на различните видове марки. На следващо място, като абсолютно основание за отказ от регистрацията на марка, е добавено правилото, че не се регистрира знак, който се състои само и единствено от формата на стоката или друга характеристика, която проистича от естеството на самата стока. Критерият за отличителност на триизмерна марка, представляваща формата на самата стока, е дали формата е толкова съществено различна от основната, обичайната или очакваната форма, така че да позволи на потребителите да идентифицират търговския произход на стоките само по тяхната форма и да ги закупят отново, ако са имали положителни впечатления от покупката на тези стоки. Съгласно установената съдебна практика, не е достатъчно триизмерната форма да бъде само вариант на обичайната форма или вариант на форми в област, в която съществува огромно разнообразие от дизайни. Според съдебната практика, свързана с оценка на отличителността на триизмерни марки, триизмерните марки, изобразяващи формата на стоки с атрактивен дизайн, не следва непременно, че те са присъщо отличителни. Смисълът, заложен в законодателството, предполага изискваната степен на отличителност да бъде такава, че да придаде на марката способността да действа като указание за произход на стоките и/или услугите, и това е основната и първостепенна функция на марката. Какви са главните промени при защитата на правата на притежателите на марки? Законът предвижда способи за защита на правата на маркопритежателите, за да се предотврати несправедливо облагодетелстване от отличителния характер на тяхна по-ранна марка. На първо място, обхватът на закрила се разширява при марките, ползващи се с известност, както за стоки и услуги, които не са идентични или сходни на тези, за които по-ранната марка, ползваща се с известност, е регистрирана, така и за идентични и сходни. На второ място, при опозиция, подадена от действителния притежател на нерегистрирана марка, която се използва в търговската дейност, не се регистрира марка, когато тя е идентична или сходна на нерегистрираната марка и е предназначена за стоки и услуги, които са идентични или сходни на тези, за които нерегистрираната се използва и във връзка с които за същата е подадена заявка за регистрация.
Това правило може да се ползва при условие, че нерегистрираната марка е действително използвана преди датата на подаване на заявката за регистрация или датата на приоритета на по-късната марка и използването продължава до подаване на опозицията. Действителният притежател на марка може да подаде опозиция в случаите, в които марката е заявена от името на агент или представител на действителния притежател без негово съгласие. Предвижда се, че регистрацията на марката няма да бъде отказана, ако агентът или представителят обоснове действията си. В противен случай, по искане на действителния притежател, заявката за марка му се прехвърля. Нов способ за защита на правата върху марка ще бъде и възможността действителният притежател на марка да подаде опозиция, когато заявителят е действал недобросъвестно при подаването на заявката. Друг способ ще бъде възможността опозиция да подаде упълномощено съгласно съответното законодателство лице, когато използването на марката може да бъде забранено на основание по-рано регистрирано географско значение. Съгласно Търговския закон на Република България, фирмата е наименованието, под което търговецът упражнява занятието си и се подписва. Както фирмата, така и търговската марка са едни от основните индивидуализиращи белези, които отличават един търговец от друг, техните стоки и услуги и предлагането им на пазара. Практиката обаче наложи парадокса, в който се сблъскват регистрирани търговски марки с фирми на търговски дружества, които принадлежат на различни лица, възникнали времево в различни периоди, но касаещи сходни или идентични стоки и услуги, предлагани от няколко разнородни правни субекта на пазара, което води и до правни спорове с предмет нелоялна конкуренция. Това наложи потребността от специална уредба, която да сложи край на тези противоречия в практиката. Поради това, в действащия закон за марките и географските означения се предвижда опозиция да може да бъде подавана и от търговецът срещу регистрацията на марка, която се състои от или съдържа фирмата му. Законът предвижда и по-кратки срокове в процедурата по регистрация, както по отношение на заявителите, така и по произнасянето на административния орган, което довежда до ускоряване на цялостния процес. По-кратки са и сроковете за предоставяне на доказателства за използване на по-ранна марка при опозиция или заличаване, както и срокът за плащане на таксата за регистрация на марка. В заключение, измененията в законодателството на Република България в областта на индустриалната собственост и по-конкретно в Закона за марките и географските означения целят повишаване на ефективността и правната сигурност за бизнеса и потребителите. Основните акценти са: отпадането на изискването за графично оформление, забраната за регистрирането на триизмерна марка, представляваща формата на самата стока, възможността действителният притежател на марка да подаде опозиция, когато заявителят е действал недобросъвестно при подаването на заявката, и възможността действителният притежател да подаде опозиция в случаите, в които марката е заявена от името на негов агент и представител без негово съгласие.